Здравейте! Днес ще правим кек с банани. За целта тук съм разбил 4 яйца с 300 грама захар и едно пакетче ванилова захар, който може да сложите и ванилия вместо ванилова захар. Така тук съм разбил 4 яйца с захарта. Сега ще добавя киселото мляко, 200 грама кисело мляко, в което сложих една лъжичка хлебна сода, малка, чаяна, без връх. Ето изсипваме млякото, 200 грама кисело мляко, т.е. половин кофичка. Направо ще добавя и олиото, 140 мл олио. Слагаме него. Така. Разбиваме, ще дръпна малко купата да... Достатъчно. Слагаме, тук имаме 300 грама брашно, като към него съм добавил едно пакетче бак пулвер от 10 грама и съм го размесил с вилицата. Тук имаме 300 грама и 10 грама бак пулвер и 300 грама брашно. Слагам половината брашно. Ето, другата половина оставам. Разбивам първо тази. Извинявам се за шума, разбрах, че на доста хора им пречи, но няма как, миксер безшумен няма. Така, изсипвам другата половина и ние размесваме. Почти сме готови. Така, само да се включа формата на 150 градуса да загрева. Включих фурната на горно и долно печене, т.е. на 150 градуса да загрее, докато приготвим кашата. Включвам миксера.
Сместа е готова. Сега предварително намазнена ми е тавата за кекс. С малко олио сложих и брашно. Изсипвам половината смес вътре. Достатъчно. Така. И предварително си обелях 2 банана, като един ще го сложа тук. Можеше и 3 да взема, другия тук. Така. И изсипвам останалата смес отгоре. С една лъжица ще избутам сместа, защото остава доста на дъното. Събрал си я. Достатъчно. И кексът е готов. Сместа слагам да печа, както казах, на 150 градуса, предварително загрята фурна за 45 минути. Надявам се да ви хареса. Между другото, този кекс го правя за първи път и е кекс, който сънувах, че го правя по този начин. Това е кекс от сън. Дано да ви хареса. До следващия път.